вице-президента, за да ви поздрави. Желайте Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Бъчварова, посланник на Република България, уважаеми господа министри, уважаеми господин председател на Комисията по култура и медии, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Вълчев, за нас, за цялата българска делегация е изключително емоционален този миг. Тук, в сърцето на Израел, един български паметник, който ще напомни на света и на поколенията след нас, че доброто е непобедимо и доброто е много повече от злото. Един паметник, който ще напомня за един миг от човешката история на безпределен героизъм. Да, казвате, че имената не помним, но лицата и имената на тези хора ще останат завинаги в аналите на поколенията напред. Защото преди 79 години една малка страна, една България, извърши безпрецедентен подвиг. Успя да защити своите евреи и от територията на страната нито един да не отиде в концентрационните лагери. Успя да защити 48 000 човека, така както не го направи нито една друга европейска страна. И днес нашето съжаление, нашата мъка и тревога е за онези 11 348. От онези земи, които тогава са били българските власти, които не можахме да спасим. Тази тревога и мъка завинаги ще остане в нашите души. Уважаеми дами и господа, дълга история има България, над 13 века. Какво ли не е минало през нашите земи? Кой ли не е преминал там? Какво ли не е оставил? Колко много мъка, но колко много триумфи и успехи имала страната ни. Но учили сме се на нещо много важно. Да бъдем толерантни с всички народи. Да уважаваме другите, да уважаваме различните. Днес е времето да припомни и думите на Левски. За онази мечтана република, в която българи, турци и евреи ще бъдат равноправни, защото така повеляват човешките закони. Своята толерантност, своето отношение към другите показаха и онези българи през мрачната 43-та година. Колеги, приятели, уважаеми дами и господа, в огнения алтар на нацизма загинаха 6 милиона невинни жертви. Сред тях писатели, поети, интелигенция, обикновени хора. Дали днес веднъж завинаги сме се разделили с тези мрачни години? Дали днес веднъж завинаги можем да кажем това е минало? За съжаление не, ще ви припомня думите на един голям писател на Умберто Еко, който казва, погледнете колко много омраза, ненавист и отчуждение има помежду ни и даде своите 14 определения за съвременния фашизъм. Тези 14 определения трябва да ги знае всеки един от нас и много внимателно да наблюдава и да бди какво става в обществата ни, в отношенията между народи, държави, в отношенията между хората. И най-малката проява за това трябва да срещне нашата неумолима съпротива. Преди 79 години българските евреи бяха спасени от Българската православна църква, от българската държава, от интелигенцията и от обикновените хора, за които човешките закони бяха на всичко. А човещината побеждава страха, побеждава силата над малодушието. Затова те са праведници, затова те са и светци. И днес трябва да благодарим на всички онези, които направиха възможни тези паметници в София и в тук, защото тук в Тел-Авив, тук в Израел, този паметник става място за поклонение пред паметта на тези хора. Памет, за да не се връща никога онова, което е било преди около 80 години. Днес трябва да припомним и думите на един също невероятен човек, Ели Визел, носител на Нобелова награда, който казва, че действието е най-силният лек срещу равнодушието, а равнодушието е най-опасното. Не можем и не бива да ставаме равнодушни тогава, когато има опасност за човешките права, тогава, когато те се пропиляват и продават с лека ръка. И днес в Европа има война, и днес в Европа има страдащи и жертви. Но тази памет задължава нас
да се борим за мира, за добруването и за добрите отношения между хората. Поклон пред паметта на българските праведници. Нека това да бъде и нашата клетва на този паметник. Никога повече.